Плимут, Англия. Отначало е малко населено място, наречено Сутън, от Сут, юг, плюс таун, селище, южно селище. В района се построил манастир, наречен на близкото до него Плим таун, селище на сливите, от Плим – слива. От името на това селище приела името си и реката, минаваща през него. Плим, буквално слива. До този манастир се заселили много поклонници и в последствие Сътън, южното селище, погърнало Плимтаун, селището на сливите, и след като новото градче стигнало до устието на реката, приело името Плиммут, от Плим името на реката, плюс Мут устие на Плим. Тази трансформация от древноанглийски се извършила от дълбока древност до средните векове. От този град били и първите английски преселници в Америка, водени вече от желание за религиозна свобода. Те основали в 1620 град Плимут в щата Масачузетс и го нарекли на своя роден град, а тях започнали да ги наричат пилигрими, от пилигрим – странник.